И здравейте в Блокс, аз съм Minecraft 1 и това е трети епизод на Jungle Adventure. И тук говоря с един мой приятел, да, ми име е си 10. И така че глич. Виждам всички пещери. И така последния път открих 5 диаманта. Топаз май беше, или хлебар, сетая, сапфир. И сега какво ще се опитам днес да привлека малко животни, като си направя малко. Първо ще събера и дърво. И така. Четиридесет и два фенса, точно две. Трябват ми още малко пръчки, ако имам. Не, нямам, затова отивам за дърво. Само трябва малко да ми зареди. Защото има някакъв огромен лак. Така. Нямам вече тимбър. В смисъл тимбър мода ми нещо се бъгна. Имам само рейс минимап. От другия епизод ще го има тимбър мода вече. И сега по старомодния начин да взимаме дърво. Така. Тъй. Така, къде да си направя сега фермата? Ще бъде ферма или за крави, или за овце, или за кокошки, не знам. Но някъде нещо по-равно. Опа. Така мога да събера дърт, що... Смятам за кокошки... Не. За крави, защото ще ми трябват... Ще ми трябват кожата от кравите, защото ще си правя Enchanting Room, а пък всеки знае, че тя изисква книги. Книгите вече не се правят само с по 3 листа. Листа. Листи, бе. Лист хартия се тая, бе, човек. Няма... Пейпър е хартия, лист също се тая. Ами аз знам английски. Кой ти пука? Няма се правим на великите англичани сега. Жижо, ти знаеш, че днеска е траурен ден, бе. Не. Днеска са паднали кулите близнаци. Как бе? Да, бе. Не, то нали бил съм на една година, като съм... На една година съм бил като... Тия терористи са почнали да... Тук имам една идея за това. Тук да сложа един крафтинг тейбъл. Научиш как мишката. Знам, бе, аз трябва да си купувам нови неща. В смисъл нова клавиатура, нова мишка, всичко трябва да си купувам. И ми направо много част. То даже направо нов компютър трябва да си купя.
човек 10 минути, колко секунди са, бе? О, не му питай мене. Ще трябва калкулатора. Абе, 10 по 66 хиляди, там не 60 хиляди. Не, 600 минути. 600 секунди, да. Не, как 600 бе? Така малко, аз те питам 10 минути, ти ми кажеш 600 минути. Не бе, чакай бе. 6000 секунди, там някъде. Не ще... От 6000 да съм забрал да броя, бе. Да, 6000. Аз до 10 съм забрал да броя, пък. То. Сега какво да привлека? Жижо, дай да я бе. Най-добре крави, защото за да си направиш таята за такова, после не ти трябва. Не, ще ги за мляко да си правя торти. Да. И дава ти пържоли. О! Привлечи си крави и ги размножавай и ги бий за... О! Тош човек е бах ти пича! Кой е? Един от селените. Иска един емералд за 3 XP bottles. Аз то. Служавам. Взех сумата емералд. 19 кол за един емералд. Абе да има сега кой да има чай да поразпитам селените. Разпитвай селените. О, 2 крави, че отдесно. Сега искам да поразпитам за такова с XP bottles, наистина ще ми потребват. 5 диаманта за едно емералд не струва. Как ще направим чантинг? 11 риби? Не. Чай аз се пусна с зомби, че забравих. Аз на моето село го издигнах всяка на една гигантска стена, тъй като замък го направих. Да не могат да излизат сигурно. Да, и да не могат да влязат мобове. Ама трябва да сетиш навсякъде. Много ясно. Само спайдерите могат да влизат, защото те, нали? Да, като имам покрив, как ще влезе? Той да не е Батман, че да проби покрива. Другото, ще пратя снимки на моя World, да виж коя World. Той ще помисли, че даже не съм ги правил аз и да съм ги правил на приятели. И аз ще покажа какво е World. Сега чакай, имам работа. Чакай, Жижо, чакай малко. Аре, стори. Май, извинявай, че го казах ти, обаче... Не! Нис! Чай да почина пресо. Вечни. Идвай, ма! Следваш ли ме? Бах ти тъпата крава. Аз покажам жито, тя пак не се фаща. Мала човек, 5 ареста ми трябва. Леле. Да ти простят. Най-сетне някой ме последва. Идвай. Да. Много съм забутен. Той идва нощ, бе. Аз бегам. Той идва нощ. Бутне си. Ще ходя да спа. Чай малко, бе. Аз от тук волна ще взема ли? Не ще взема ли ми има ли? Не, няма. Пингвин! Отново се завърнахме. Набираме съвсем редовни играчи с вид. Значи един по едно. След това се правят задачите с битки и банди. Като стане 10 спътват едно от задачите с 10. Това се иска. Хубаво, че мина от крави. Ела тук е... Добре. Коя крава ще ми последва? Да, те и кокошки, 2 кокошки, 2 крави. Чай малко сега. Чай да си приготвя и ножа. Меча, какъв нож е? Ножа! Имаш един друг, дето те викаш. Ножа.
Колко лидер сме, бе? Какво колко? Колко лидер сме? 86 лидер. Къде ще добре? Три кокошки и 2 крави ме следват. Едната кокошка не ще има. Аз забравих с кой си писах, бе. Мен ме успорена. Още пътака ти? Вой, спайдер! Ау, коспец. Има супер файт! What файт? Влезни тука. Да. Сега тази крава пак трябва да я мъкна. Едва е. Добре. Аде влезни, бе. Тъпа краво. Ей, тъпа работа на Скайп. Сега няколко копчик и нещо почна ми се сменя. Почиваш, му почиваш. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Кучака така. Ние сме от село Козлодуйци. Ми да сте зад село Козлодуйци. Ти нали се смееш? Бунта север пусна му. Аз не съм в тебе, аз съм в твоя град, не съм от село Козлодуйци. Ти си пред мене. Ой. Пускай е пусна, бе. 64 ниво гризли. Искам да намеря Чичко Крипа. Чичко Ендърмен! Чичко Крипа. Чичко Ендърмен се би много лесно, ни го бие в чети, го бие в краката. Сега Ще няма. удари веднъж. Умрях! Ема тъй поне няма че са порпат. Ендърменти мисля, че са подобрени, защото са порпат много по-бързо. И май нанасят повече такос. Ако се съм елементарна подготовка като мене, всяка броня. Ма това е трети епизод. Аз имам и такос. Такос. Ендърмен XP Farm в стенда. Тоест? Как така ги убиваш? В смисъл ти ги убиваш? Мисъл, че направил съм си го тъй, дигаме едно там нещо и ендърменти падат от много високо място, бам, върху той и са на един хит. И с ръка даже. Чак с ръка? Да, на един хит и умират. И с наше XP да ходят, за една 2 минути дигаш 30 ниво, защото падат по много ендърмени. Иначе като се тръгна го свалям тази стълбичка надолу и те като паднат умират направо. Мамка му, крипър ми гръмна айрон кирката. Биг зомби ми даде айрон. Сега то ще бъде ендърмен, като го намеря направо, ще му накълцам хуя. Наистина ли, бе? Аз не знаех, че го. Сега, мили дечица, които гледате, ако сте по-малки, просто не употребявайте такива думи. Даже трябва да пусна клипа. Трябва да пусна клипа за над 16 годишни. Да, наистина. Как се смеят, че... Не само зле, бе. 93 лидерство. Това е лидерство. Си 100 лидерство. Аре, бе, като доста... Ишкин. Ето го ендърмена. Ама има и много крипъри. Аре, ще ги гръмна. Върша! Почна вали дъжд, това е... Супер! Това е гадно. Ендърмен ще бяга. Той ендърмена няма спира да се телепортира, човек. Да, Това е яко сложно някой път. Ма сега пак не мога да го намеря. Има много крипъри.
Bullshit! Право так помилайте. Бурие! Чек нещо на нета ли по... На 4 удара. Тиш! Сега да намерим чичко Ендърмен. Тук има само един чичко крипър. Викуче! О, гърми. Искам Ендърмен, искам Ендърперли. И имам 2 ротен флеш. 2 крипъра. Да бе. Ето го, Ендърмена. Видял го ли? О, скелета, така ти ми трябваше. This is gonna shit this... Не го оцелих. То стъпя паяк. Пречи да убия този тъп скелет. Съм ги попали колко. Ако може да пейте, може да се явите на моя конкурс за таланти в град Козлодуй, улица Злодуйска, номер З. Човек, на мен ми прекъсва нета, бе. Да. Моя си идеален. Не му, и води. Не, как съм да бутна в затвора сега. Ти ще ме прибиваш. Така ме прибиваме. Ще ми се прави на силен. Ще го чакам да дигне надодавам. С малко да си вземам жито. Тия селяни така и така не събират житото. Поне да го предоставят на някой. Жижо, поне като селяните не си използват житото, поне те да са благодатни към нас. Тия XP ботъл сега. Сега ще събера един емералд от някъде. Всъщност ще намеря още 5 диаманта. Си хвърля 3 XP bottles направо. Какво ще пиш? Нищо. Пау. Имам вече ужасно малко жито. Нещо ми става. Не, чакай, бе. Колко жито имам? 31. Не е зле. Така. Хо-хо-хо. Да го направим 3 часа по клип, бе. Да. Аз ще го конвертираме, аз съм про, бе. Сега трябва да хапна от суровото пиле нарочно. Така, going home, да си опека храната. Аз трябва къщата да си чеся. Да си оправя каштурката, защото много грозно изглежда. Не, няма да оправя мързима. Майка, много съм зле, човек. Що е, кост направим? Мале. Трябва да си изпека златото и айрана трябва да си го изпека. Майка, човек, аз ли съм зле или ти? Аз. Що? Защото на скандалната, като я арестувах, имахме значката на Ченге и сега не е Ченге. И сега какво ще направи? Нищо, да ме бие само, но той не ме притеснява мене. Ма тя може да те бие, да.
Ами... Трябва да се направя сега. Майко... Сега не е ченги. Че трябва да си с чисто досие, нали? Да, с чисто досие и за да станеш ченгел отново ти трябва 70 милиона. Що? Защото ако имаш досие да си го изчистиш. Да, ама ако е едно провинение... Ако е едно провинение, няма смисъл да... Напротив, има. Посечната операция струва... не, 50 милиона, 47 даже. Или един кредит. Сега няма какво да се сърди. Един кредит, айде. Колко вълна имам? 2 вълна, значи отивам. Един кредит справи посечната операция и става ченге наново. И даже има арест. Майко, много лепек. Стигам да бия овцете, за да взема още на вълна да си направя тъпото легло, че искам да спя. Аз пък забравих и меча. Сектира, бе. Ще я бият тъй, докато не гътне. Алелуя, лалалуя, лалалуя, луна. Я... Не, нататък не виждам никакви... Такова са. Така... Той епизод малко стана тигибичи. Така не се легло. Лясля. Като свършим клипа няма да ти кажа нещо. Добре. Тъй. Фак, не сега какво ли да правя? Я да ходя да купая. Колко айрон имам? Колко пръчки имам? 2, точно. Опа. Сега трябват още пръчки за торча, бе! Майко човек, много съм знаел днес. Така. О, точно 64 точка. Това беше... Майко човек, много съм зле. Арест! Човека, трябва много съм зле и трябва да арестувам някой. Бам! Затвора! Ох, как се бия, самичък се бия. Хедшот. Най-сетне сляза. Ооо! Слязах долу. И намерих злато. Да, намерих злато. О. Трябва да се навлюскам. Ау. Сега ще ме убият 100%. Майко човек, Сашко, 6 ареста и прави 100 ареста и става професионално ченге. Не 6 ареста, ами 4 ареста. А пък аз събирам кол, да те яд. Маят. Ако имаш фортун кирка, тогава ще маят. На моя survival date не снимам. Да, имам фортун кирка. И аз имам 5000 фортун кирки. Ама моите са всичките на 4, не на 3.
Имам брейкинг. Имам брейкинг на 3, не на 4. О, намерих кихлевар. Чудо сега какво каза, брейкинга е на 3, не на 4. Не, абе, единия ми е само на 3, пък другите са на 4. Обърках се просто. И ти ще маят, ще се объркат. Но си зле, човек. Крипър! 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 Бриве! Ма много съм зле, наистина. Много човек. Много ме дразни тия крипъри, много. Как може да те дразни? Ти са толкова всякакъв същества. Като те гръмнат, знаеш къде са яки. Да, може толкова смисъл на броната, че да гърбе. Мен като ме удари Ендърмен не взима много малко. О, лапис мазоли. Мен като ме удари зомби или байк не ми взима живот. Толкова са дърги. И още малко такова. Нищо, че съм зле, важното е, че съм зле. Вау, ти си невероятно... Хем, че си зле и си невероятно логичен. Майко. Знам. И невероятно много айрон. И невероятно харизматичен съм. Какъв? Харизматичен. О, ти си много вече. Ама аз съм повече. Това май че си по-кука от мене. Вау, аз вече имам 25 кол. Бъгна ми пак. Алелуя, алелуя, алелуя. Намерих айрон, айрон. Макара. Дам. Арест! Майко, тя направо ги... То съм го арестувал вече. Моите очи лава ли виждат? Майко, човек днеска би вървила. Ма то съм го арестувал, той беше гадно. Нищо. Зомби! Зомби, мадафака! Мриме, мършо! Кой ти казал да се спамваш тук, бе? Кой ти е казал, бе? Много зле, кой да е? Аз не съм казвал на зомбито да се спамва, тук то се спамва. Ама мършата ти. Колкото се ченге на годината, 2000 ареста. Да, А ти колко ареста имаш, бе? 94. Ама аз ще правя професионално ченге само, т.е. 100 арест. И за кой не правиш? Да, ченге на годината, 2000 ареста, арест! Не. Още един арест. Направо ги разбих, човек. 3 ареста ми трябва да професионалното ченге. Честно? Честно е как аз да... Ами да, това беше всичко. Довиждане.